Варицелата е силно заразно заболяване, което е по-добре да преболедувате като дете, защото създава имунитет за цял живот. В момента около 30 деца седмично се разболяват в областта, основно тези, които ходят в детска градина. В момента заболеваемостта е нормална за сезона. Като отчитам през изминалите седмици, значи средно около 30 на случая на седмица се заболяват, като това са деца от организирани детски колективи и така регистрираната заболяемост е напълно нормална за сезона. Какво значи организирани детски колективи? Те са в групи в детски заведения, предполагам. Да, това са деца, които посещават детски ясли и детски градини. В Стара Загора ли са те? В Стара Загора има, в Казанлък има. Общо взето, това са двете места, където основно са регистрирани заболелите. Симптомите на заболяването са неясни в първите 2 дни. Да, заболяването е напълно лечимо. Заболяването от варицела предава се по въздушно-капков път, като заразяването става чрез кашляне, кихане, чрез пръските. Причинява се от варицела зостер вирус, като инкубационният период е между 10 и 21 дни, т.е. след контакт с болния човек. В този период обикновено се проявяват първите симптоми на заболяването. Първите симптоми на заболяването са висока температура, неразположение, болки в гърлото и след около 2-3 дни се появява характерния обрив за варицела, който е мехурчета, които на един по-късен етап се разпукват и се образува така характерната коричка. Може ли да кажем още нещо за възрастните родители, които не са преболедували от варицела? Има ли по-висок шанс да се разболеят? По принцип, хората, които не са преболедували от варицела, при среща с вируса се разболяват между 80 и 90% от тях, защото това е заболяване с много висок индекс на контагиозност, т.е. много висока заразност. Заболяването отшумява в рамките на седмица, при възрастните обаче състоянието е по-тежко.